Добро утро, Бургас, на 17 юни. Облачно и дъждовно време е навън. Такова ще бъде до края на месеца, така че трябва да се настроим, че освен проблемите в туризма, породени от изолацията и ограниченията, имаме и лошо време. Въпреки това, прогнозите са оптимистични, че все пак туризъм, туристически сезон ще има. Повече ще разберем след малко от министъра на туризма Ангелкова, която съобщи колко полета има. Конкретно за Бургас сме ви пуснали ние. Разбира се, има такива и до Варна, за Черноморието. Така че сезон ще има. Той официално е открит и очакваме нашите гости. Всъщност, Ангелкова каза още, че да не се притесняваме от това колко хора веднага са хукнали към Гърция. Много гърци също идват у нас. Хората обичат да пътуват, обичат разнообразието, а и намират абсолютно различен продукт, различна услуга. И по нашето Черноморие има предимства, както каквито пък откриват някои хора в Гърция. Така че това, което от нас зависи, е да се спазват законите, да няма незаконно строителство, да няма лоша реклама за това какво се случва тук и да предложим един добър продукт на туристите, една добра услуга, за да може те наистина да изберат нашето Черноморие. Един добър продукт ще ви покажем тази сутрин, а това е композитора Стефан Диомов и неговите проекти с дългата изолация. Той има вече 4 или 5, дано ги отброявам правилно. По-добре ще ги отброим, когато видим едно разширено интервю с него малко по-късно. Той ще бъде наш гост в студиото, макар и задочно, на запис. Наистина много интересни новини около Стефан Диомов, композитора. Наистина не си дава много почивка и веднага се впуска в действие да е жив и здрав. След това ще ни гостува и Есмера Ибрям с по-любопитното от спорта, от спортните новини от света, както и с едно много интересно интервю, но оставам на нея тя да го представи. А сега започвам с новините. Бургас даде старт на най-големия европейски проект България на стойност 459 милиона лева за ВИК, най-големият воден проект в страната. За историческото събитие в морското казино бяха събрани областния управител, кмета Димитър Николов, други кметове, депутати, директори на институции. Дейностите предвижда да се изгради 158 км водопроводна мрежа, 22 км канализационна мрежа и 80 км чисто нова ВИК мрежа, но вижте повече от тях. Договор за изпълнението на проекта днес подписаха министърът на околната среда и водите Емил Димитров и директорът на ВИК Бургас инженер Ганчо Тенев. Дейностите по проекта предвиждат да се изгради 158 км водопроводна мрежа, 22 км канализационна мрежа и 80 км чисто нова ВИК мрежа. Предвидено е строителството на пречиствателната станция в Карнобат, както и реконструкция на тази в бургаския жилищен комплекс Меден рудник и Обзор. Мащабен проект, който гарантира чистотата на Черно море, който гарантира развитие и перспектива на населените места, който гарантира оползотворяване и кръгов цикъл в отпадъците при пречистването на отпадните води. Това е едно страхотно начало за града, страхотно начало за всички граждани и за бизнеса, защото в днешно време канализация, водопровод да нямаш и да дойде някой от чужбина, ти да го поставяш в разни условия, които той не е свикнал, а идва от един друг стандарт. Скоро беше, се подписахме 11-16 на последния етап на автомагистрала Тракия. Да се надявам, че може да подпишете за завършването на този проект. Екоминистърът Емил Димитров подчерта огромния принос на Ивелина Василева в спечелването на мегапроекта, по който е започнала работа още докато тя била екоминистър. Две трети от водите за къпане в България са в отлично състояние и в лошо състояние няма.
което в сравнение с други държави, където туризмът също е приоритет, е изключително добро. По време на днешната среща екоминистъра коментира резултатите от проверките на тецовете у нас. Той заяви, че Бобов дол вече няма да изгаря отпадъци, а единствено въглища. Перник вече е закрито и шламохранилището, което протече преди около месец. Един режим изграждат много. За тесента в Перника си бъде толкова вода и това не страдат хората. Екоминистърът заяви, че някои от язовирите в страната са с намалени нива, като няма опасност за гражданите да останат без питейна вода. И сега към туристическото лято. Лято 2020. Трудно, тежко и с много проблеми започва то, но лято все пак ще има, защото лятото си е лято. Дори да има проблеми, то винаги е хубаво, чакано и желано. Бургас пък очаква 10 600 чартера с чужди туристи. Във Варна те са само 6400, но да не се сравняваме по този начин, дано и там, и тук да пристигнат колкото може повече туристи. Слънчев бряг, вече е тихо, заведенията са обезшумени, няма да има шум, в това увери министър Ангелкова, така че всички са добре дошли. Това, което вреди на имиджа на нашето Черноморие, са нарушенията в строителството и по принцип неспазването на законите. Затова министърката призова законите да се спазват, за да не може нищо да навреди на имиджа на нашето прекрасно Черноморие. Да видим още. Министър Ангелкова посочи, че за съжаление това, което се случва на плажа Алепу, много вреди на имиджа на нашия туризъм и на страната ни, тъй като се отразява широко и в чуждите медии. Хората са изключително чувствителни по темата, особено в Европа. Прокуратурата изиска разрешението за строежа. Нека да изчакаме контрола и тогава ще се вземе решение, заяви министърът. Тя увери, че водата по българските плажове е чиста и са изградени изключително много пречиствателни станции. Според нея обаче възстановяването на туризма ще е бавно, тъй като от една страна той бе изцяло спрян, а от друга, за да може секторът да функционира, е важно хората да върнат своето доверие към пътуването и да избират своята дестинация. Очакваме първите потвърдени чартерни полети да се реализират на 26 юни за летище Бургас. От Амстердам е единият от полетите, другите полети са от различни градове от Германия, основно от туроператорите All Tours, които също на 26-ти планират своя първи чартерен полет. На 27 юни чартерните си полети планират от TUI Германия, планират от Der Touristik Германия за летище Бургас. Към момента планираните чартерни полети от 25 юни до края на септември месец за летище Бургас, планираните чартерни полети са над 10 600. България е сочена за пример като страната, в която мерките бяха своевременно приложени от правителството. Освен това е сред първите държави, които отвориха на 1 юни границите си за поданиците на 29 страни без карантина. От вчера държавите са вече 34. Продължават малките матури. Днес в училищата влизат седмокласниците за изпита си по математика. Във всяко училище два входа, вход и изход. Мери се температурата, знаете, и мерки за дезинфекция и за дистанция, доколкото е възможно. Изпита започва в 9 часа и продължава 2 часа и половина. Над 60 000 деца ще положат изпит по математика днес при засилени противоепидемични мерки, особено след като днес отново бележим рекорд 112 новозаразени от коронавирус за едно денонощие. Има и петима починали. Затова противоепидемичните мерки ще се спазват строго в училищата по време на изпита по математика. Вече беше изтеглен и варианта, по който ще работят учениците още в 8 часа в Министерство на образованието и науката. Голям спад в приходите от общински найми и такси заради пандемията. Нужна е актуализация на програмата за управление и разпореждане с общинска собственост. Това стана ясно от заседание на Постоянната комисия за общинска собственост.
Тъй като извънредното положение доведе до прекратяване или замиране на дейността на голям брой бургаски фирми, въобще на фирми на територията ни, Общинският съвет Бургас освободи от заплащане на такси и наемни цени тези, които ползват обекти или терени общинска собственост. Това обаче води до загуба на приходи. Да видим още. Към момента с 20% са намалени таксите за поставяне на маси на открито, а с 50% по-малки са таксите за поставяне на рекламно-информационни елементи и пропорционално цените на услуги, които се събират от общинските предприятия за ползване на стопанисваните от тях обекти за спортни и културни мероприятия. Тези решения отговориха на влошената обстановка и на нуждите на общинските контрагенти, но същевременно доведоха до очакван спад в нивото на постъпленията от управлението на общинската собственост. Като се има предвид, че срокът на някои от тези мерки е до 13 юли и че практически през описания период липсват сделки по разпореждане с общински имоти, се очаква сериозен дефицит на приходите от тези дейности. Според председателя на Постоянната комисия по общинска собственост Георги Дракалиев, това вероятно ще наложи актуализация на годишната програма за управление и разпореждане с общинска собственост. Символичното за Бургазли място в центъра на града – Дупките. Всички знаем къде е изцяло обновено сега. Счупените и стари пейки са ремонтирани и са боядисани. Там вече е много приятно. Бургазли са убедени, че с този нов облик старото място за срещи ще привлича още повече почитатели. Амортизираната дървена част на седалките на пейките около огромния стар чинар на улица Александровска, който е бил свидетел на всички истории и разкази на хората, които са се спирали под него за да отдъхнат, е с чисто нова ламперия. Символичното място на Бургас, Дупките, е обновено. Гледам, боядисани са пейките, подновени, сменени има някъде дървета, които са по-скоро плоскости, които са били износени от времето и града е готов за лятото. Така емблематичното място за срещи на редица поколения и най-вече на младежите на 90-те е притегателно място за срещи и на съвременното поколение, но вече модернизирано и още по-привлекателно. И аз забелязвам, че е направено много добре. Значи тук центъра и изобщо улиците на Морската градина са направени прекрасно. Бургас е най-хубавия град за живеене. Заповядайте в Бургас, морето е прекрасно, лятото е наше. Чакаме гости на Бургас. Пейките на Дупките винаги ще напомнят за стария Бургас. И винаги е било и ще бъде мястото за срещи на редица поколения бургазли, както и за морските туристи на града. Промените в закона за хазарта влизат днес на първо четене в парламента. От НФСБ предлагат казина да има само в 5-звездните хотели, курортите, граничните зони, изобщо по-настрани от обикновените хора. Идеята обаче не мина в парламентарните комисии. Футболни клубове също се противопоставиха с аргумента, че основните им спонсори са букмейкерите. ГЕРБ също имат своя поправка в закона. Комисията по хазарт да стане агенция. Ще очакваме новини оттам. Иначе напрежението между президента Румен Радев и премиера Бойко Борисов отново се нажежи на полигона Национална служба за охрана в Доброславци. Държавният глава Румен Радев наблюдава редовните технически занятия и тактически тренировки на служителите на НСО. Сред елементите на подготовката бяха отработване на основни действия на екипите за охрана, защита от атаки и оказване на първа медицинска помощ. Там обаче Румен Радев коментира и скандалните аудиозаписи, за които се твърди, че са с гласа на премиера Бойко Борисов. Самият Румен Радев призова Бойко Борисов веднага да се направи разследване, ако тези аудиозаписи наистина са фалшиви, да се покаже кой е фалшификатора и той да бъде строго наказан, призова още президента Румен Радев. Сега към
другите новини от деня. Поглед към рибарското селище Ченгене-Скеле. То става все по-предпочитано място за бургазли, но не само за бургазли, за гости и за туристи, а знаем намерението на община Бургас да го превърне в новата атракция и привлекателно място за туризма в Бургас. Оказва се, че Ченгене-Скеле вече е достатъчно популярно, една от спирките на туристите, които посещават Южното Черноморие. Рибарското селище се намира на 15 км от Бургас. Целта на община Бургас е то да се превърне в туристически продукт, който да привлича още повече туристи. Оказва се, че и в момента интересът към него е голям. Учудващо за нас, там е пълно с приходящи хора, които спират, започват да разглеждат и ресторанта е наистина пълен на 100%. В момента община Бургас реализира проект за опазването и популяризирането на самобитността на селището, финансиран по програмата за морско дело и рибарство. Идеята е там да бъдат изградени постройки с експозиционни функции. В тях ще има демонстрации и постоянни изложби с експонати от рибарския бит. Тя ще включва демонстрационен център, няколко къщички, в които рибарите ще показват занаятите си, хубава сцена, на която да се случват различни събития и естествено една невероятна гледка към Бургаския залив. Да обогатява знанията на младите хора за традиционните занаяти, автентичните обичаи на бургаските рибари и местния фолклор. Създаването на новата атракция има за цел да промени профила на туризма в региона, като от сезонен той постепенно да стане целогодишен. Километричните опашки на границата ни с Гърция продължават, след като вчера ви съобщихме за хиляди хора, които тръгнаха да напускат България, да заминават за Гърция. През тази нощ отново рекордно много коли, автомобили са изчаквали да преминат границата. Граничните власти въведоха ново изискване. Не само ще проверяват личните документи, но и ще записват данните на минаващите в компютъра. Припомням, всъщност, наплива от хора, които заминават за Гърция, се случи моментално, почти в същия момент, в който падна 14-дневната карантина, която изискваха от Гърция. Сега на практика за българите ще важат по-строгите правила за граждани на страни извън Евросъюза. Очаква се сериозно забавене при минаване на границата, което в крайна сметка не знам дали ще откаже хората да пътуват, особено след като, например, не ги спира дори рекордното заразяване днес с коронавирус в България и ново огнище на заразени с коронавирус в Гърция близо до границата с България. За това предаде БНР след извънредно заседание Щаба за контрол. Министерство на защита на гражданите, властите въведоха извънредни мерки в община Ясмо. Това не са нашите власти, така че не бързайте тях да ги упреквате. Гръцките власти са въвели извънредни мерки в общината Ясмо, която се намира в близост до границата с България. Ще завършим с нещо приятно от зоопарка в Бургас. Там винаги е хубаво, така че посетете го. Бейби бум има там. Там дойдоха на бял свят все бели животинки. Дано да е хубав знак това. Бяло еленче и бял щраус нанду. Така броят на животните в зоопарка в Бургас надмина 600 отделни индивида, а сред тях има бозайници и екзотични птици от различни континенти. Заповядайте там, първо ги вижте в нашия репортаж. След родените на пролет муфлон, лама, алпака и лемури, бейби-бумът в Бургаския зоопарк продължава с новороденото преди по-малко от седмица бяло еленче лопатар на име Елена. В момента обаче то не е в характерния за вида си снежно-бял цвят, за да остане трудно забележимо в природата. Така то се крие между клоните, между дърветата и след известно време, постепенно на няколко месеца, то осветлява, докато стане снежно-бяло също като майката. Сред най-новите попълнения в бялата колекция от животинки в зоопарка е и обикновеното нанду. То обитава Южна Америка и е известно с това, че не умее да лети, но развива до 60 км в час бягайки.
Интересното при яйцата на щраус Нанду е, че те са бледо-жълтеникави на цвят и достигат до половин килограм. И се излюпва едно голямо пиле, което е с огромни сини очи, изключително интересно, но то се изправи и започва да се движи още от първия момент, от първия миг. Едни от най-атрактивните обитатели в зоопарка са и новородените лемури. Интересното при тях е, че през следващия месец те ще останат върху гърба на своята майка за по-голяма сигурност. Завършвам с кратка прогноза за времето. Ще продължи да бъде облачно, с краткотрайни валежи, придружени с гръмотевични бури в цялата страна. Остава с жълт код. По-интензивни дъждове се очакват следобедните часове. Повишена вероятност от градушки, видяхте от репортажи от страната, за много наводнения и щети, които са настъпили в някои райони. Максималните температури днес между 22 и 27 градуса, а тук по Черноморието максималните температури между 22 до 25 градуса. В Бургас 24-25 градуса максимална температура. Купесто дъждовна облачност през целия ден и краткотрайни валежи, най-вече след обяд, когато се очакват и гръмотевици и светкавици. Останете с нас сега, очакват ви темите от печата, дано там да няма гръмотевици и светкавици, след което едно наистина много интересно интервю с композитора Стефан Диомов. Продължаваме с печата тази сутрин в Добро утро, Бургас. Датата е 17 юни в сряда, вестник Труд, който пък ни казва Добро утро със следното заглавие. Добро утро, храните поскъпнаха двойно за 3 месеца. Кой го усетил, кой не, то зависи и какво точно си купувате за храна. Ако си купувате хляб и кисело мляко, да, киселото мляко е поскъпнало малко, сиренето обаче направо става лукс. Куфърни търговци пак тръгнаха с млякото да предлагат, тъй като го дават на по-евтини цени. Преследват ги като организирана престъпна група от инспекциите, дето не спазвали никакви мерки, хигиенични и всякакви такива. От друга страна пък гражданите ги чакат на опашка, като се появят на някой ъгъл, и веднага им изкупуват млякото. Свинското мина 10 лева. Доматите с 15% увеличение. То свинското поскъпна още като изклаха свинете. Сега още. Доматите с 15%. За плодовете да не говорим какви са повишенията на цените. Те всъщност така си излязоха много скъпи. По-скоро леко поевтиняване имаше там на череши, на ягоди, но много леко. Търговията е в колапс. Магазините търсят нови наематели. Това са за най-различни стоки. Виждаме ги и ние по централни улици в големите градове, включително и в Бургас. Празни магазини, изнесени. Те не са за хранителни продукти, разбира се, те са за други стоки, а за хранителните продукти просто вдигат цените. Основни хранителни продукти, мляко, месо, зеленчуци, плодове, почти двойно са поскъпнали. Ако за кило ябълки през март сме давали 1,69 лева, то в последната седмица ябълки няма под 3 лева. За другите цени ви казах вече. Тук виждате царя. Царя отбеляза 83-я си рожден ден в двореца Врана. Митрополит Антони и протоиерей Николай Георгиев отслужиха литургия на тържеството за празникът. Бяха поканени ограничен кръг от симпатизанти и съпартийци от НДСВ. Рожден ден на него величество Симеон II в двореца Врана. Жълт код за гръмотевични бури има и днес, това вече ви го казах. Не ви казах, че циклон ще ни дави до края на месеца. Това е изречение на Труд. По-разширена прогноза намерете на страница 5. Наистина, по-пък дълготрайната прогноза казва, че 2 юли месец постепенно ще започне стабилизиране на времето, което, между другото, никак не ни помага за туризма. Вдясно обаче Ангелкова прогнозира
на море до края на октомври и 188 чартера на ден. Един колега вчера ги изчислява, тъй като каза тя. 10 600 чартера има за Бургас. Той много се очуди, да ги смята на ден колко се падат и дали това е възможно. Ще видим на страница 2. Прочетете още от прогнозите на Ангелкова. Екоминистърът Емил Димитров беше в Бургас също. И в Бургас той беше за подписването на този голям воден проект, който е най-големия в страната. Отново извежда Бургас на преден план, напред. От друга страна, обаче, естествено, журналистите го попитаха за скандала с строежа в Алепу, за който така вече няколко души от властта, от властимащите, от върховете, заявиха, че това си е негова работа там на собственика на имота и който иска да пита какво ще се случва там, да пита него. Няма да ставам екобухалка за Алепо, заяви екоминистърът Емил Димитров, който официално трябва да защитава природата и околната среда. Той обаче не ще да става такъв. На страница 5-та прочетете повече и още няколко теми. Туризма е изгубен в превода, твърди Наталия Малчева на 10-та страница. МВР и НАП душат около 32 000 банкови сейфа. Какво ли има там? Прочетете на 9-та страница. Тук е и президента Румен Радев на 4-та страница, повече за поредното нажежаване на напрежението между него и премиера, да се разкрие фалшификаторът на записа. На страница 4-та призовава той. Кошмара на кулата продължава. Опашката стигна над 10 км от хора, които напират да напуснат страната. Да внимаваме с второто НСО, професор генерал Румен Миланов пред труд на страница 12 и 13. Ето го и спорта. Над 100 нови камери следят ЦСКА Левски. А билетите за вечното дерби вече са в продажба. Националният стадион бе оборудван с нови камери в навечерието на вечното дерби 100. Те ще осигуряват наблюдение към всяко от местата на съоръженията, без значение от климатичните условия или употребата на пиротехника, че тя такава, нали, е забранена. Обаче, нали, ще следи, да, за нарушения, може би. Благодарение на камерите, подстъпите към стадиона и паркингите ще се следят и това ще осигурява по-добри условия за опазване на сигурността на зрителите. Сблъсъкът е в събота, 20 юни от 16:15 часа. Григор си тренира в Хасково на домашен терен. Той проведе двучасово занимание в родния си град и тренира заедно с Крис Гро, след като раздаде автографи на събралите се да го гледат десетки деца. Знаете, че там го обожават. На страница 13-та. Купата на Италия, скандал в Наполи преди финала от Висшата лига, рестарт. Висшата лига започва отново. Днес 22 часа и 15 минути Манчестър Сити, Арсенал играят, а селекционера на младежите е с коронавирус. Националния отбор, селекционера на младежкия ни национален отбор е дал положителна проба за коронавирус. Това е от спорта, а повече ще чуем от Есмера Ибрям, която очакваме към края на предаването. За днес тя ни е подготвила едно много интересно интервю и задължителния забавен клип, с който ще завършим предаването. Останете с нас. Преди това пък вижте интервюто с Стефан Диомов. То наистина е много интересно. Хубаво е да си даваме сметка за живите гении, с които живеем, да са ние живи и здрави. Ние наистина трябва да сме щастливи, че ги познаваме. Стефан Диомов е от нашия град, макар че неговата музика се носи далеч отвъд границите и на Бургас, и на България. Той продължава да твори. Вижте за новите му проекти от следващото интервю. Господин Диомов, 4 новини успяхме да изброим до сега, но започваме поред, може да стигнем и до повече. Започваме
с първата новина, която е свързана с една голяма и отдавна замислена изложба. Точно така, тези новини са зависими от хода на пандемията. Да се молим така да станат нещата, че моите планове за тази година, в която аз навършвам 75, да бъдат реализирани. Първата новина е, че съм поканен от Софийска голяма община да изложа моята изложба, която ще се нарича тази година "Светът до 24 кадъра". Ще покажа най-фамозните, най-неповторимите, най-екзотичните кътчета на планетата. Да не изброявам, ма защо пък да не изброя, великите водопади, Ниагара, Игласу и Виктория, Гранд Каньона, норвежките фьорди, Индия, Африка, Кения и така нататък. Пейзажи, които спират дъха. Това е условието да покажа една снимка. Тези пейзажи, които са ми схващали за гърлото и са ми казали: "Стефчо, не е възможно да се мръднеш от тук, без да направиш снимка и за нея да разказваш". Да. От колко години са събирани тези снимки? Колко общо изложби включват? Колко места? Като цифри можем ли да ги кажем? 10 години. Започнах да снимам така професионално с хубава техника от преди 10 години. От тогава насам имам 5 изложби. Тази година ще открия 6-та си. Тематиката е най-съща. Аз не показвам лъскавите държави, аз показвам великата природа на нашата прекрасна планета. Другата новина е пак свързана с тази изложба. На 1 юли в периметъра на Морското казино пред Охлюва ще бъдат показани моите платна. Някои от тях не са нови, но аз правя нещо като ретроспекция. Имаме нови платна, но имаме и такива, които са много хубави и се заслужава хората да видят още веднъж. Това не е ли същата изложба 24 кадъра? Квадрат? Не съвсем, да. Не съвсем. Подобни са. 80% е същото. В друг размер обаче. Така, стигнахме до следващата новина. А тя е, че тази година, заради пандемията, искам да подчертая, драги зрители, заради пандемията, а не от някакво желание да пиша, да пиша и да пиша, аз нямах какво да правя, взех, че се написах автобиографията. Това е много интересно преживяване, защото се върнах толкова години назад, припомних се за събития, за които съвсем бях забравял. Не знам, никой не съм очаквал, че ще преживее наново живота си. С всичките грешки, които съм допуснал. Обикновено, шаблонно се казва, нали, помпозно се казва, ако пак се родя, по същия път ще мина, същия ще се бъда... Нали, същите грешки ще направя. Това е грешна мисъл, оказа се. Не, аз в миналото се съзрях такива грешки, колосални, които съм правил, че ако повторя живота си, никой не би го изживял по този начин. Другата... Това ли е единственото откритие? Нека кажем повече за автобиографията. От коя възраст започва? От кое място? От моето рождение. От тогава, когато 57 година почнах да свиря. Тогава съм бил на 12 години. Аз съм роден 45 година. В семейство, което е моята гордост, баща ми беше Бай Георги Лозаря, работеше от сутрин вечер. После дойде новата власт, взема всичко, той може да понесе нещата и почина. Богата история в това, в този смисъл, че какво не съм преживял. И провали, и успехи. И всичко това е премесено с чувството, че такъв е живота. Аз тогава не съм предполагал, че мои грешки ще доведат до такава тотална смяна на посоката, в която се движа. Груби грешки с тоника и с групите, които бях. И много, много грешки съм допускал. Но... Може би тогава не са грешки, щом са довели до ново стъпало. Да, човек е неопитен. А сега съм един опитен човек с моята възраст. Станах по-мъдър, изглежда. Дай Боже да е така. И такива грешки не бих допуснал. Така си мисля. Макар че човек е жив, човек работи, постига и греши. Това е човек. Но
Това е третата ми новина, нали така, Мария, четвърта? Да, обаче колко стана, колко страници стана, напълно ли е готова? Заглавието какво? Не, не, заглавието се казва белите и черни клавиши на мой живот. Така, защото точно това е моят живот. Бяло и черно, като клавишите на едно пиано. Да, такава метафора използвам, дай Боже да е сполучлива. Така. Колко стана голям автобиография и напълно ли е готова? Сега съм на 150-та страница, но аз ще вложа и много снимков материал, така че книжката ще бъде около 100, не повече 100 листа. Значи 200 страници. Ще видим дали ще стигна 200 страници. Аз не искам да си изсмуквам нещата от пръстите, искам нещата да бъдат реални. И най-важното, с особено самокритично чувство и разбира се чувство за хумор, което ще направи книгата ми по-пиететна, по-четима. Не само за това. Какво е Стефан Диомов без чувство му за хумор? Това е невъзможно да си го представим. Да, има много смешки. Надявам се да има много снимки. Наистина, дори и да стане 300 страници. Ще има снимки, ще има някои документи. Например, документ, че никой не съм бил агент на Държавна сигурност. И този документ го показва, защото и такива въпроси по едно време чух. Искам да го провъргая. Както да е, това е третата ми новина. Четвъртата е, че аз реших да направя ревизия на творчеството си и да събера, както се казва, пилците, песните си в едно, един тройен албум. Всеки албум ще съдържа 20 песни, така че аз ще покажа на моите приятели най-после събрани моите песни. Продуктът ще бъде пак дело на Стефкос Мюзик. Надявам се, този, който харесва някои от моите песни, да ги намери там събрани и организирани. Скъпи приятели, не можем без коледен концерт. Каня ви тази година на 14 декември в операта, в случай, че нали, нещо не попречи, да преживеем Коледа с моите песни. Ще бъдат гости, обичайните за подозрени, и Връбчета, и Тоника, и Моника, и Ваня, и Аня, и кой ли не още. Така че заповядайте, ще бъде гот. От сега ли го правите, го пишете? Аз съм готов със сценария. Със сценария бях готов преди пандемията. Лятото, да. В смисъл още от миналото лято е започнало. Да, сега готвя снимки, защото и подготвянето една изложба е много, много така обемна работа. С голямо чувство за отговорност поемам нещата. Ще бъдат изложени платната в центъра на София. Там има много познавачи и не искам да кажат, той пък откъде се пръкта фотограф. Искам да им покажа, че мога да снимам и ще им го докажа. Желая искрено здраве и успех и чакаме концерта. Само да кажем, със сигурност ще звучи по-различно той, въпреки че ще бъдат същите заподозрени след всичко, което ни се случи. Ами, доста от песници са в по-нов аранжимент, с по-модерна техника за писане в модерни студия. Надявам се, че ще има много новости в концерта и ще бъде, както казах вече, пиететно, различно и интересно и много-много песенно. Това е Добро утро, Бургас. Продължаваме след добрата енергия и вярата във всичко, което прави на Стефан Диомов. Сега продължаваме с също нещо толкова интересно, което може да ни покаже, че вярата в себе си и вътрешния дух много често са по-силни от всичко, което ни се случи. В студиото вече е Смерай Ибрям. Здравей, добре дошла при нас. Добре, тази сутрин Смерай си ни приготвила едно интервю. С кого и какво привлече вниманието ти в неговата история? Днеска ще говорим за баскетбол с Дечо Коишинов. Той е наш известен състезател от миналото и треньор. Тренираше мъжете на Черноморец Бургас, както и на Нефтохимик и жените. Многократен шампион, така че заслужава се да се види. Неговите отбори и да разкаже. И също са с високи постижения, точно така, с високи освен резултати. Да, в кариерата си като състезател и като треньор има много постижения, така че има какво да ни има какво каже. Да ни разкаже. Да, да чуем и да видим едно интервю на Есмера Ибрям. Здравей, да кажем на Дечо Коишинов. Много ти благодаря за поканата, че се съгласи да участваш при нас. И...
Здравей, да кажем на Дечо Коишинов. Много ти благодаря за поканата, че се съгласи да участваш при нас и искам да те питам първо как се чувстваш. И аз благодаря първо за поканата. Казал съм си веднага нещо, защото много пъти хората ме писат как се чувствам. Казал съм си никой да не казвам добре, защото да не викаме дявола, така да кажем. Чувствам се нормално и искам така да продължа да се чувствам поне така, както съм сега. Надявам се, че ще бъде и по-добре, тъй като утре заминавам за София да правя медицински процедури с махане на една игла, която преди 3 години, когато беше операцията на мозъка, беше поставена на тазобедрената ми става и след това имам след това ще премахнем иглата, след това ще сложим и става и се надявам да бъде и по-добре положението, което е, но реално казвам, че наистина се чувствам добре и се надявам да става по-добре и по-добре. Смятам, че изглеждаш добре. Знам, че ти предстои още малко от рехабилитация, но нещата... Най-важното е в... не е много приятно да се говори за онкото, но реално тази болест е около нас, реално. Хората в отделението казват, че изглеждам по съвсем различен начин. И това на мен ми дава кураж и сила, че наистина има голямо подобрение от това, което съм бил и така се и чувствам. Все пак си бивш спортист, то всъщност бивши спортисти няма, но сега в момента занимаваш ли се, тренираш ли с деца, какво се случва да ни разкажеш? Направих по-точно. Не мога да кажа, че го направих сам, защото сам и на масата да седнеш не е приятно да си сам, да ядеш. На хора, които се занимавали на времето в Айтос, тъй като сега съм повече в Айтос, откакто операцията, направихме преди 2017 година, възродихме клуба, който 25 години нямаше никаква дейност. Възродихме клуба, започнахме да събираме деца. Очудващо за мен, много деца се събраха. Горе-долу, може да кажа, че сме го разделили 50 на 50 момчета и момичета. И доскоро тренирахме, преди една година тренирахме в градската зала в Айтос, която беше в плачевно състояние. Значи тя е правена преди зала Бойчо Брънзов. Защото, доколкото имам някаква информация, идва ли се Черноморец, Бургас да играе в Айтос. Значи е правена преди самата зала. И преди самата зала Бойчо Брънзов. И това е така, може би първият основен ремонт, който е направиха сега. А кога се очаква да се открие? Тя е открита реално. Официално господин Борисов е открит на 31 декември. Може би една символична дата такава. Но поради коронавируса, поради това, че трябваше да се намери начин, тъй като в Айтос това е съоръжение, което е малко по-особено. Значи тук мисля, че в Бургас, може нескромно да звучи, няма зала, която да бъде с такова покритие, което има залата в Айтос. Говоря като подово покритие, настилка. Да. И това нещо трябва да има специални грижи. Не е като залите в града, където са в Бургас, да минаваш с един парцал, да кажем така, и да се зачисти леко. Там трябва специално да няма мокрини много, да няма специални препарати, реално дори фирмата, с която строителите и реално аз с моето съдействие и
реално човек, който сега в момента помага за оборудването, мисля, че на арената, която се прави в Бургас, сложихме един под, общината сложи един, казвам, сложихме, но реално всичко благодарение на общината, се сложи един под, който е в, няма нищо общо. Значи в България такива подове има в Ботевград, малката зала, в Силистра. Тоест направено е специално за баскетбол. И направено е специално за спорт. За спорт. Който наистина се грижи за децата и за спортуващите. А не просто да е една настилка, която да има там някаква настилка. Която да се амортизира. Която бързо, да се амортизира да бързо, или примерно да е стара от преди 40 години, както примерно може да сложи дървен материал, който това да се използваше преди 50 години. Или примерно да се сложи един вид балатум, който балатум амортизира на децата краката за болките, започват много в по-ранен етап, да усещат те, да видят как ги болят и крака, и колена, и така може да караме и децата да се откажат. А там реално специално покритието е такова, че да може да мекотата е съвсем друга. Да те питам, понеже баскетбола е изключително комерциален спорт в щатите, защо това нещо не може да се случи в България? България има ли комерциален спорт? Ами може би футбола малко. Там не е комерциален спорт, там е... ако сте забелязали, на всяка какво пише? Уинбет, Ефбет, бет. Това всичкото е залози и макар, че тези компании помагат, със сигурност помагат на спорта, но няма как да се получи. Първо, ние сме много малка държава. Баскетбол е дори в виждате в Гърция колко е трудно. В Гърция има два отбора. Панатинайкос и Олимпиакос. Всички други отбори са на едно ниво, което е доста... Не е ниско, но е близо до нашите по-предни отбори. Не първи, но по-предни отбори. И трудно става да стане по-комерциален спорта. Няма ли по някакъв начин помощ от държавата, но не толкова да кажем да се дава пари от държавата на самите клубове, а повече по някакъв начин да се направи дори сутринта. По друга телевизия гледах, говореше за култура и абсолютно това говореха, че културата, както и спорта, е на заден план. Няма никой, нито един, те говореха, че меценати, да не говорим и меценати, хора, които са малко по-добре финансово, да имат някакъв стимул да помагат на спорта. Нямат стимул, защото нито има облекчение на данъци, нито има облекчение. Сега ето, всяко заведение ходи търси ДДС, да си взема ДДС и тем подобни. Трябва да се промени системата. Ами, поне най-малко да има някакъв вариант желаещи, които да помагат на спорта, да има защо да го правят. А те реално сега няма защо, нямат за какво. Те реално трябва да дават от това, че харесват спорта, да го правят от себе си. Ние преди опитахме да го направим това нещо 2009 година с Черноморец, но трудно се получи. Бяхме решили от малки фирми да намерим много фирми в Бургас, които да помагат. Но, уви, Черноморец издържа 7 години реално, които горе-долу 4-5 години нещо опитвахме и то пак благодарение на държавата. И след това не става. Виждате, че когато имаше Лукойл женски отбор, тогава беше съвсем друго. Имаше пари, които идваха от Лукойл директно. Имахте успехи, станахте. Имаше успехи. Това беше разлика. Макар, че и тогава имаше голяма разлика, тъй като, честно да си кажа, за мен,
станахме носители на купата благодарение на господин Николов. На община Бургас. Защото отидах при него да говоря и, макар че не е моя работа, отидах да говоря с него и му казахме, че има вариант да дойде, да приемем купата на България в Бургас. И той каза колко трябва да помогне общината, за да го направим това нещо. По груби сметки на менеджер на клуба Огнян Томов беше горе-долу около, мисля, че около 10 хиляди лева, толкова беше отпусната и от общината. И благодарение на това нещата се получиха, защото ще отиде в някой друг град, където също имаха силен отбор и знаете, че независимо, че залата пак не беше толкова пълна, колкото очаквахме, но когато играеш на собствен терен е едно, когато си на чужд терен е съвсем друго. Дечо, само последно да те питам, какво си пожелаваш от тук нататък в личен план, освен да си здрав? Това е най-важното. Всичко друго, независимо в какво състояние си, искаш ли да го направиш, се постига. Може да ходиш трудно, каквото и да е, бавничко, охлюва, си носи къщичката и си върви бавничко и си върши това, което трябва. И аз затова казвам, че най-важното е здраве и от каквото искаме да направим, където и да е, може да го направим. Важно да имаме желание. Много хора чакат някой да им го предоставя. Не, с предоставяне не става. Чакат на готово. На готово трудно. Трябва да си го направиш сам. Или поне да направите, да съберете някои човека, да имате една обща цел и да я гоните и да я постигнете. Едно чудесно интервю. Есмерай, поздравявам те, наистина като твое първо дебютно интервю. Много добре си се справила с темата за баскетбол. Аз не съм се съмнявала, но въпросите ти са много точни и изключително интересни неща. Чухме за състоянието на спорта в Бургас. Аз се надявам, че там също състезателите и въобще любителите на баскетбол започват тренировки, връщат се към нормалния си живот. Така че ти си доволна от интервюто? Доволна съм, както казах ти, като първо интервю, може и по-добре, но Дечо Коришинов е много интересен събеседник и човек, който наистина е много запознат с материята. И беше удоволствие да ни разкаже и да чуем неговата гледна точка за събитията, които отминаха и предстоят. За бургаския баскетбол. За бургаския баскетбол. Подготвила си ни и друго интересно интервю за утре. Кого да очакваме тук задочно в студиото? Задочно. Утре ще ви представя нашия известен футболист Милен Георгиев, който беше национален състезател, игра за националния отбор, дълги години за Нефтохимик, така че всички го познават, утре да го очакват. Кой спорт говорим? За футбол. Този път за футбол. Говорим. Добре, много ти благодаря. Както винаги по традиция, ще можем ли да завършим предаването и с нещо весело, с настроение? Да, днеска, както казахме, темата е баскетбол. Ще продължим с един състезател, каза се Патрик Андерсон. Той е на количка и ще ви покаже какво може в баскетбол на количка. Много известен канадски спортист. Да видим. Да видим. Видяхме наистина на какво е способен един човек, който обича своя спорт и който, предполагам, прекарва по-голямата част от времето си в залата. Точно така беше. Той е все още много добър, но се беше отказал за Олимпийските игри в Бразилия, го нямаше.
но за Токио отново възобнови тренировките си. Предполагам с нетърпение очаква да... Дано да ги има. Ние вчера посветихме разговора си на казуса там и че в крайна сметка всичко зависи от изборите в Япония и как ще продължат нещата за олимпиадите. Благодаря ти за гостуването тази сутрин. Всъщност няма да казвам вече гостуване, тъй като Есмерай си е вече един гост водещ, един ко-водещ, така че много се радвам, че беше тук с това интервю. Утре очаквайте още от спорта с друго интервю на Есмерай. Очаквайте и други гости в студиото. Бъдете с нас точно в 8. Днес новините проследете. Първата ни емисия е точно в 12. А в новините на Радио Майя на всеки час. Довиждане и прекрасен ден ви желаем, Есмерай. Стегнем.